Преди немалко години, пряко своята воля, отстъпих пред молбите ви да останем тук. Аз търпеливо чаках времето да ви покаже колко сте били неправи. И не дочаках. Никой не рече: Ювиги, сгрешихме. В какво искате да се превърнем, българи? В едно от неизброимите племена, дето ги храни бран и грабеж. Не такъв бе народът на Велика България. Не такива са днес българите на Котрага и с градовете им на Итил или на Кубера под Солун. Те имат своя земя, а ние ровове и тресавища. Не ви ли отесня онгъла, народе? Не ви ли омръзнаха платата му? Българи! Днес аз за всякога преминавам голямата река. Вие имате сърца и ще последвате своя хан. И запомнете ханската ми дума. Народ без държава е обречен да изчезне. Искаме ли децата ни да живеят, както са живели бащите ни при Кубрата? Трябва да премине. Длъжни сме. Тангра ще закриля този последен скок на конете ни. Отвъд ни чака война, но чака ни и земя. И ако здраво стискаме лъка и меча, тази земя ще носи нашето име. На нея ще се раждат децата ни. Нея ще бъдат гробовете ни. Нея ще завещаем на внуците си. Тази земя ще остане наша завинаги. Можем! Можем! Днес е вододел в ориста на народа. За нас изгрява денят, който ще се запомни навеки. Нашите мъртви и народени още българи ще ни завиждат, за гдето сме го преживели. Или сме погинали в този ден. Вие знаете какво ни очаква, ако отстъпим. Длъжни сме да победим. Друг път за нас няма. Тази пръст от Велика България ще остане тук завинаги. Кръвта на моите мъртви войни иска. Люде! Преди години великият хан Кубрат повели българите да намерят нова родина. Вие изпълнихте неговата воля. Аз, хан Аспарух, обявявам тази земя за държава на българите. И нека тези, които идват след нас и носят нашето име,
и обичат, и пасят.